И здравейте, днес ще ви покажа какво направих, кои промени има. Също ще направя просто един айлан голем. Да ви пази тук. Така. То клип ще е малко малък, защото просто няма какво да правя много. Направих си една малка къща. Тук ще слеза малко в мината да покупая. Движа се назад. Тази овца как е влезнала тук. Ужас! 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 Овца в мина. Скоро ще игра GTA 5. Даже мисля днес да си инсталирам на лаптопа. Ще видя, ще преценя. Също сега си имам онлайн. Синглплеер имам също. Не играя синглплеер. Ще го видим. Да. Колеги, хайде. Ето тук имат достайнали. Не толкова, но... Накарах поне един час. Ами ще видим, да как да подеш. Но това ще правим. Така. Фака, юби. Гравел. Така. Окей. Окей, дами и господа. В момента не знам какво правя. Просто се разхождам в лист. Тук горе... Да, тук имаше диамант. Така, сега... Се забавя. Добре. Опа! Не, Амбрет. Окей. Може и от него сега да си обманам да излезе. Леко се опъглих. Ай! Фак. Не! Аз съм добре. Аз съм... Въобще се накласих сега ти почивите ми. Охо! Вижте какво намерих. Супер. О, добре. Изоставя да видя. Няма ми стигна стойче. Да, това това нагоре продължава. Вели, тук може да има доста мобове. Трябва да внимаваме. Така. Тук само там. Тук сме. Пичове. Добре, тук. Клипа станал само 4 минути. Вау. Те токчове трябва да ми стигнат, бе. Бах ти кълува съм. Там трябва да има диаманти някъде, ама не виждам. Кичи. Ще си направя едно ново интро, защото... Fuck! What the? Стига, бе! Баси майката, бе!
Баси майката, бе! Баси майката, бе! Какво направихме?